Добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Земи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Уважаемо висок просветено общество, добро утро, зелен средногорски град. Добро утро, когато още не е отзвучал химна „Върви народе възродени“, когато още се радваме на деня на детето, когато днес навеждаме чела пред перото и сабята на Христо Ботев. А ти, град Казанлък, широко разтвори ръце да прегърнеш тези млади хора, които разнасят българската дума и българското слово зад паралели и меридиани. Благодаря на Розовата долина, която преди 60 години така ме зарадва да напиша няколко думички, които композиторите и изпълнителите превърнаха в крилата песен, която се запя по читалища, училища, от деца, от професионални състави през 2000-та година. Беше удостоена с песента на столетието. Повече за нея не може да се иска. Тя е родена от духа на Тракия, а онези траки, които са живяли тук, къде ги? Къде е държавата им? Няма я, защото не са имали букви. А ние сме деятелите, приятелите на буквите и на мен ми е много драго да видя толкова млади хора, които служат на делото на буквите, на делото на просветителите и като Ботевите четници носят в гърдите си словото свобода, свобода, свобода. На думите, на мислите, на печата. Природата беше приятелски настроена към мен на тази патриаршеска възраст да дойда пак в долината на розите с вас да участвам на този празник и той да бъде така траен, че да бъде всяка година въодушевяващ и да трае до края на света. Благодаря ви!